Нашата работа като учени тук на Антарктида е до някъде да положим основите. Искам да кажа, че ние не завършваме тук, нямаме завършен проект. Всичко, което правим, особено това със следниците, моят проект, аз им казах, че завещавам цялата апаратура за всеки, който след мен иска да прави нещо тук. Искам да кажа, че аз 5 години съм мечтал да се върна обратно тук. Мислех си много какво да направя, нещо, което е ново, което не е правено, четох и в крайна сметка се спрях точно на тези ледници, влизането, проникването в този наистина тайнствен и магичен свят вътре в ледените пукнатини. Те са като ледени кралства. Един син, изключително стар, пресован лед, много красив. Може би ще го видите на снимки и така нататък по новините. Но нашата работа тук има бъдеще. Има бъдеще за всеки, който иска да се развива в сферата на науката. И затова, като застана пред моите студенти в университета и те викат, тук това е трудно, няма смисъл, за какво го учиме това. Нали, аз им казвам, че ето, да, има досадни неща в науката, но ако гледаш напред в перспектива и си любопитен, което е най-важното, ще бъдеш възнаграден. Ще има една прекрасна награда да работиш някъде на 15 000 км от дома. Тук е като на Луната. И това е нашето удовлетворение, че правиме нещо, което ще остане и след нас и може да бъде предадено на следващите поколения. Това е.